Идеята на това видео е аз да не знам абсолютно нищо. Къде отиваме, какво правим. И вече сме правили такова видео, 3 пизнаната ми, и е качено в канала ми. Ако не си го гледал, какво ще чакаш? Затова и реално аз не очаквам този край, който вече сте видяли от тъмнела, и тайната, която той крие през цялото ни пътуване. Но ви приканвам да останете до края и да видите самото предложение и най-любимата ми част от цялото видео – реакцията на близките ми, когато им казах. Аз отново не знам къде отиваме. Само знам, че ще е на студено. Как на студено, бе? Март месец, трябва да топло. 6:30 нашия полет, може да се обърнеш и да видиш на къде ще те водя. Лондон, Атина или Варшава? Ти къде искаш? Варшава. Във Варшава. Ме да ходим във Варшава? Там ли ще ходим? Да към Варшава. Идеме във Варшава. Ще ходим разгледаме Варшава един ден в Аушвиц. Не. Ще го разгледаме. Този път няма ти се хвая. Ама Варшава е хубаво място. Там отиваме. Ама там не е толкова студено, колкото ти си ме опаковал. Ага. Само искам да погледнете. Тут баца е. Гарейка, зимнояки, ушанки, шал, чадър. За Варшава си топ. Да. Аз се умирам от жега. Варшава. Как се казва авиокомпанията? Лот. За първи път пътувам с такава компания и са на две седалки. 1-2. И е доста маничко самото самолетче, но е доста компактно. Аз може би от по-големите се преснявам, колкото по-малките. Ще пробваме типична полска кухня. Само такива полети. Добре дошла в Варшава, нашата крайна дестинация. Не ни е край на дестинацията. Тук, що казахме във Варшава, и той се прави, че не мога да спана, че има още един полет, защото ние в момента бързаме да си хванем такси, някакъв автобус до центъра. Но сега ще оглеждаме сигурно полетите. Къде трябва да гледам? Хайде, харесай си сега тук. Дубай. Дубай, там на студа. На студа. Ти ми каза да се облека много дебело. Добре. Няма да ходим в Дубай. Няма. Добре. Колко часа ни е? Поне да се ориентирам така. Дай тази, на втората е. Сбили си Кевлавик. Кейвълвик, това нещо къде е? Ай, е с Уизер. А ти каза, че с Уизер ще пътуваме. Къде е Кевлавик? Това е летището на Рейкявик. Столицата на Исландия. Аз си знае. Друга в Исландия. Северното сияние ли ще гледаме? Ако това не е. Аз си знаех, че ще е северно сияние. И си... Март месец някой ми беше казал, че тогава има най-добро сияние. Отиваме в Исландия, Айсланд. Радваш ли се? Те ходиш ли си там? Аз имах подозрение, че е някой от тези горните страни, но не вярвах до последно. Какво не си вярвал? Че може да е там. Къде мислиш, че ще е? Не, знаех, че ще е там, ама някакво последно чувство. Ние сме в Исландия. Вчера кацнахме много късно вечерта и просто легнахме да спим. Има много удобни автобусчета точно от тяхното летище до доста спирки, мисля, че бяха. Ти може да си избереш дали да ти спре на автогарата или те закара до хотела. Да, просто нашия хотел беше до автогарата, така че... Да, беше много удобно. И сега сме в снежна приказка. Днеска ни е единствения ден, поне доколкото разбираме от него, че е единствения ден, в който ще разглеждаме града. И вечерта сме на северно сияние. Да търсим, надяваме се да видим. Трябва да се излезе извън града, защото града е доста осветен и няма как да се види. А в следващите дни ние сме до 3 марта тук, т.е. 3 дни цели. И вчера пътувахме и на трети също пътуваме. На другите дни ще са с някакви екскурзии.
Има много странни птици. Ама това е гарга. Е огромна птица. Ама много сладко, вървиш си по сняг и гледаш много сладки къщички. Много ниски. Намираме се пред най-известната църква на Исландия, чието име не мога да произнеса, но моят личен монтажист ще го напише отдолу. А това, което виждате, е паметник на викинга Лайф Ериксон, като Сони Ериксон, само че Лайф Ериксон. Той е първият европеец, стъпил на американския континент, и този паметник е подарен от САЩ през 1930 година по случай 1000 години парламент в Исландия. Значи смятайте, 930 година в Исландия имат парламент. Това е един от първите парламенти в света. Църквата прилича точно на ракета, точно зад мене, може да я видите. И доколкото четох, тя е създадена с скали от вулкан. Тук всичко почти е направено от вулкан, има много вулканични скали и е много интересно, защото в Мадейра, когато бяхме, там доста от местата също бяха направени от вулканични скали. Е доста интересно така да се види, че вулканични скали могат да се използват такива интересни неща. И след малко ще се качим, може да се качиш догоре с асансьорче и да видиш панорамна гледка отгоре върху града на Рейкявик. Рейкявик. Да, трябва да се научи да го казвам това име. Много е красиво и така със снега и със слънцето. Рано сутрин е, 9 часа. Но е много красиво. Едно от интересните неща е този викински кораб, направен от метал. Метал е. И много е красив на тези плани зад него. Но аз имам някаква горчилка в това, като го видя, защото съм гледала филми, където точно хора, които седят вътре на тези железа, които стърчат, за да потегли кораба и реално са били роби. Така че много не се кефя на това нещо, но е красиво да се види. Най-вече е красива самата тук гледката зад този кораб с планините, които са супер високи и са снежно бели, и океана, който сигурно е минусови температури. Това е сградата Харпа. И в нея може да намерите 4D Вулкано Експрес. Мега яко. 40 лева е, но си заслужава от всякъде. Ще разгледате Рейкявик отгоре, като се носи на някакъв дрон, точно, и слизаш отдолу под земята, виждаш лавата, усещаш как земята се клати, когато изригва вулкан. Ако аз съм супер впечатлена как са го направили и не остава разочарование, че си дава толкова много пари наистина, защото на някои места е точно така. Даваш пари накрая, не е това, което очакваш. Нека да поговорим за цени. Тук валутата е исландски крони. Ако искаме да разберем колко е в евро, делим на 150, което ще ви покажа едни обикновени сандвичи в един супермаркет колко са. Цените тук са доста скъпи, навсякъде. Каквото и да искаш да си купиш. Това е една от най-скъпите държави. И аз го питах него, защото той е гавровец. Го питах, той сигурен е, че е проверил цените на всичко, какво ще видим в супермаркетите преди да дойдем. Все пак това са нашите разговори, като пътуваме. И защото ние искаме да си вземем магнитче, чакай, че аз не се оглеждам. Ние искаме да си вземем магнитче и ние сме от хората, които обикаляме, търсим най-ефтините магнити все пак. Това е нещо, което седи на ходилника ти, само го наблюдаваш, нищо повече. И тук магнитите са 10 евро. Един магнит е 10 евро. Може да си представите колко скъпо е. Но след като се върнем, ще се моля да имаме пари поне да оцелеем още една седмица. Най-скъпо е тук, както може да се замислите, са плодовете зеленчуците, защото се внасят от други държави. Тук повече се е риба. И плодове и зеленчуци рядкост и затова са много скъпи. Затова тези 4 дни няма да докоснем плод и зеленчук. Не знам как ще оцелеем тези 3 дни. Аз много се кефа, че сме тук. Наистина. Мега яко е, има толкова викински неща. Е това зад мене. И тук е сниман Game of Thrones. Има много сцени от Game of Thrones. Едва ли ще ги видим ние, защото те са в планините, в ледниците, а ние нямаме екскурзии до там. Но пък ще видим гейзери, водопад и северното сияние. Да, исках да видя тази птицата. Пафос тяхната, много е сладка. Но четах, че тя в момента, все едно като нашите птици излитат на юг, те са в момента на ледници в океана.
и седат там. И края на март или май до септември идват тук на острова и седат по скалите. Но пък е много красиво градчето, много китно. Е много мъничко. Реално ние сме на автогарата, сме си взели Airbnb. И тук обиколихме местността и реално всичките такива неща, които могат да се видят, са на 2 минути пеша. Не ни е нужен транспорт, нито рентакар или нещо този сорт. Разкарваш си гледаш градчето и е мега хубаво. Отиваме ние на един музей. Беруан! И решаваме, че ще скипнем транспорта, за да спестим пари. При положение, че видяхме, че един миниатюрен сандвич е 6 евро. Затова решаваме, че транспорта ще е нещо горе същата цена. И так му искаме да се разходим и 30 минути сега ще вървим. Транспорта е 22 Какво 22? минути. Да, то е същата работа, значи 22 минути. Времето не е чак толкова студено. Търпимо е, като си облякал 3 капа дрехи. Сега ще дегустираме вулкан. Миризма. Мирише на новородена земя. Каквото си. Ние сме в Глечер и в момента може да го експириенснем от този музей и истински и на допир, и на усещане, защото е минус 15 градуса. Виж какъв лед. Ние защото няма да имаме никаква екскурзия до ледници. Но това е доста добър вариант и много ефтина, за да видиш ледник отвътре. Здравейте! Това е 1800 година и 2200 година. Колко малко лед ще остане тук. Вау! Каква е разликата? На вашето внимание много интересна карта. Ако всички глечери се разтопят, морското равнище се вдигне с между 60 и 70 метра и тук може да видите кои градове ще бъдат под вода. Почти цяла Дания. Нидерландия е ниската земя, потъва веднага. Част от Северна Германия. Великобритания. Вижте колко от тях. Ирландия. Скандинавските държави. Също голяма част от територията ще се загубят. Санкт Петербург ще бъде под вода. А пишеше, че дори само с 1 метър да се вдигне морското равнище. 100 милиона души в Бангладеш остават без жилище, тъй като явно там е доста ниско нивото на държавата, над морското равнище. Позаинтересувайте се малко, бъдете екологични, пестете, иначе... Сега излизаме от музея и ви го препоръчвам с 2 ръце да се дойде, защото това няма как да се живее по друг начин. Отново има големи симулации за ледници, за лави, за сияние. Има 20 минути сияние, да разбереш откъде реално идва сиянието. И ако нямаш възможността, както ние, да го видим, защото усещам, че днеска няма просто да е чисто небето, защото се вали в момента. И ние след 4 часа ще тръгнем за не знам какво място, за да търсим сияние. Но той има облаци. А на облаци не се вижда сияние, което съм малко разочарована, но поне видях симулация за сиянието, откъде идва реално цялото това нещо. И реално стискаме палци за друго време да го видим. И се заслужава парите от всякъде. Седяхме над 2 часа вътре и разглеждахме толкова много неща и научихме толкова много неща. Макар и лошото време, ще си вземем един traditional хот-дог. Тук много го говоря това нещо. Хот-дог за 12 лева, бат. Традиционен. Вуаля. Хлебчето 10 от 10. Кренвирша 10 от 10. Не е лошо. Ма за 12 лева. Искам да ви покажа снежната обстановка. Много е сладичко. Ние в момента сме тръгнали. Да търсим Аврора. Да, реално. Аврора!
Реално отиваме на място, където трябва да вземат с бушчето и да отидем явно извън града, някъде където няма толкова много светлини, да търсим на лов за северно сияние, но аз тъй като четах и като най-вече бяхме на тези планетариуми, те там казаха, че трябва да е толкова спокойно небето, трябва да не вали, трябва да няма облаци, а като гледате какво е. Не е спрял да вали така от 3 часа днеска, но е поне приказно. Мен много ми харесва. И друг път ще видим северно сияние. Мен ми харесва, че е такова снежничко. Да си види сияние е много трудно. Пътуваш, спираш, чакаш, наблюдаваш, пътуваш пак и така отново и отново. Ние нямахме късмета да видим първата нощ сияние. Голямото сияние, което свикнали сме да виждаме по снимките. Беше едно бледо и даже на моменти може да си кажеш, че си въобразяваш, че виждаш нещо. Пак е потъмно. Ние в момента е сутринта и отиваме на нашата екскурзия до една лагуна, в която ще се купим в топли води. След това ще видим и водопад и някакви други неща. Гейзер е днеска, добре. Но за целта трябва да отидем до автобусната спирка, която е на 20 минути, 30 от нашото Airbnb. И пак сме потъмно, защото тук... Да, макар че то е 7:30, нормално време, но не вали като вчера. Направихме си сандвичи, защото 10 часа е цялото пътешествие днеска. И доколкото разбрах, нямаме осигурена храна. Не се знае дали ще може да седим някъде там на ресторанти, но и ресторантите са мега скъпи. Нещо от сорта на една малка супа ти е към 20 евро, който кой би го наял това нещо. И да, носим субански, кърпи и ще е супер интересно, както вчера наваля да си снега и на някаква гореща вода. Покрай ходенето ни по улиците, до спирката, до магазина, по центъра, на всеки такива известни места, може да кажем, че градът е мега спокоен. Няма много хора, няма и туристи, не знам дали местни мога да кажа, че няма, но няма толкова много туристи, че да се гъчкаш. Сега ще видим на днешните места, защото са по-туристически. Но самия град реално е 390 хиляди жителя. Дали самата държава? Значи още по-зле. Така че представете си колко малко хора има, че самата столица, ако е толкова, ние като усещаме не толкова народ, какво ли е в мъничките гърчета. Но е много спокойно и като четах за Рейкявик, те казаха, че е много малка престъпността. Аз се чувствам супер спокойно. Може да си оставиш телефон, да снимаш някъде, тотално никой няма да ти го вземе. Наистина и багажа, ако си оставиш някъде, няма никой да ти го вземе, не е като в другите градове, които сме били. Някакси усещаш, че никой няма да ти бъркне в джоба ти открадне телефона. Няма скамачи, схеми. Да. Имаш си една цена солидна. Това ти е схемата. 40 евро. Да. И или искаш да плащаш, или не искаш да плащаш. Обирите се случват легално по този начин. Нямаш нужда от престъпниците, като ти вземат 80 евро за един ресторант, за каквото обират. Да. Нямаш нищо. Но пък реално аз искам да се похваля, че съм стъпила на американска почва и разбрахме вчера покрай тези музеи, защо има една цепнатина между тевтонските плочи. Евроазиатската и северноамериканската. Ние в момента сме в северноамериканската. Къде чисто географски в Северна Америка. Северна Америка, много близо до Гренландия, което за мен аз не мога да го побера в мозъка си. Но, чакай да кажем как е станала цепнатината. По мега интересен начин. Една катерица с един жъл. Просто е решила да се забие жълата в леда и цепнатината си е станала и сега продължава всяка година все повече и повече. Пак е сутрин, трябва да се хапнем и си взехме нещо тяхно. И това.
Това е катиец. Това е вкус на баница. Не на баница, на мутица. В момента пред нас се открива кратер на вулкан, който личи, че не е изригвал скоро. Но реално това е замръзнало езеро даже. 8 метра дълбоко. 8 метра дълбоко. Забраниха ни да ходим по него, но явно има някакви хора, дето имат смелостта да стъпят. Казаха, че ако се пукне е 8 метра дълбоко и падаш в него. Но поне съм се отбелязала, че съм била вътре във вулкан. Дали действаш, дали не. Сега. Само искам да ви покажа цепнатината на леда. Колко се е свляла надолу. Там е по-голяма. Което си личи, че е дупка. И си има голям риск. С Богом, ако не се видим, сними сувка. Отивам във вулкан. Къде сме? Secret Lagoon. Тайната лагуна. Най-стария термален басейн в Исландия. Колко градуса е водата? 40 и нещо. Нали? Лаяко. Къде е кеф. За екстремистите там има и 100 градуса. Там не ни е дадено да влизаме. Мило? Мило? Това? Дай. Те ще ви разведат зад самия басейн. Какво стават? Тези гейзери са над 100 градуса и затова не може да влезем. Вижте как самите бълбукат. И тук даже изригна един. Вървим, вървим, вървим. Мале, ако изригне сега. Ето това ще изригне. Мале ги. О, аз съм бос. Аз съм боса и е сняг и не знам колко градуса. Мале, сега е снега тук. Не знам как ще мина. Не знам дали да се връщам, ако ми падне крака. Един от пръстите, да се знае защо. Защото направих някаква глупост. Ау! Третата ни дестинация за днеска са гейзерите. Там и свърча един. Мале към голяма област. Да. И сега трябва да наблюдаваме Гейзер. гейзери, ма трябва да следим кой ще изригне, за да може да го хванем и реално да видим и да се наслаждаваме на това нещо. Има си ограждения, така че нали, да не те напръска, макар че като гледам пръска и на нашата пътека, където минаваме. Оле, колко много хора. Ама явно там това е големия гейзер. Да. Тук е за загрявка. Но температурата на водата е над 100 градуса. Лети водата нагоре. Мисля, че от 80 до 120 или нещо. Да. Това е И много. една огромна пара. Мега интересно така да го видиш. Че майката природа го прави това нещо. Това беше голямо. Найс! Не мога да ви опиша колко е студено, обаче вижте красотата. Това е най-хубавото и най-стеното място, което съм виждал. Ще им падна сте, ако си ги изкарвам за Сигурно е минус 1-2 градуса да сеща като минус 15. Зад вятъра. Не знам дали въобще и те да чуват, но... беше голямо. Найс! Ей, тук е за рафтинг. Ще е яко.
все още сме този ден. Той е толкова дълъг. Не знам колко неща посетихме и все още е светло и слънчево. Но последната ни спирка е на някакъв резерват. Но мога да ви го обясня по този начин. Ние сме на цепнатината между двете плочи и разбрахме, че тази цепнатина за последен път се е мърдала през 1967 година. От тогава е бил затворен пътя, вече за коли и само в момента е за хора, като нас, които в момента идват и виждат това. И е интересно, но спрямо всички други неща, които видяхме днес, е малко така не толкова вау. Последният водопад беше епик. Но може би много ни бръли и просто в автобуса до тук ние окапахме, като влезеш на топло и вече сме толкова изморени, че може би не може да оценим това. Но пък е красиво, нали? И е готино да си в момента между двете континента, двата континента. Нещо интересно, което казаха, е, че след много години, когато вече тази цепнатина наистина продължи и разпука целите две плочи, ще навлезе океана и тотално ще раздели двата континента на две части. Но това ще стане след толкова много време. Няма да е сега и се надяваме да не е сега, защото ще има голямо земетресение. Или поне да е като се тръгне. Да, а днеска отново отиваме за северно сияние, защото имаме такава опция, ако вчера не сте го видяли, безплатно да отидете на втората вечер и да се надяваме, че днес ще го видим, защото времето е толкова хубаво, няма нито един облак и наистина стискам палец този път да го видим и нещата да са вече много по-хубави и ще се увлечем много по-добре. Последна сутрин сме в Airbnb-то си и мия чашите, които използвахме. И искам да ви покажа, може да сме на другия край на света, в Исландия, но искам да ви покажа чашите откъде са. Така че няма значение на кой край на света си, може да намериш нещо българско. Ние българска реч не чухме вече трети ден, но много белгийци, много дръпнати очи, но пък чашите са ни от България. Отиваме на Глечер. Едва ли ще чуят, аз само снемам снимки. Тук е Зава, тук е добре. Не, че тук мали. Помни ти сложи 5 камъка в джоба, ще тръгваш. Това е така известният черен плаж, на който хората ходят да се снимат на тези скали. Но от тази година той вече е супер опасен за хората, защото вълните достигат прекалено близо до скалите. А всъщност те изглежда преди така. След това обаче ни заведоха на един друг плаж, на който можехме да се разходим и тук реално ви обяснявам, че вървим по тези камъни, защото искаме да си намерим местенце, на което да си потанцуваме, както си правим винаги на нови места. Но това беше и всъщност идеята на румката, за да не заподозира нищо и да имаме този момент запечатан. След годежа имахме още няколко спирки да видим водопадите им, но аз бях толкова ентусиазирана от това, което се случи, че въобще да ми се снимаше нищо повече, а исках да си го изживея. Но ви оставям кадри да видите къщите, които посетихме. Беше най-хубавото предложение, което можеше да се случи, защото беше интимно, защото бяхме сами на плажа, нямаше никой, не ни пречеха, мен ме притесняваха много хора и на такива дестинации, най-вече комерциални, има много хора и ако се избере нещо такова, което има супер много гледащи, аз бих се притесняла много, но стана по най-перфектния начин. Въобще не съм си представила, че ще отида в Исландия, защото е прекалено далече, прекалено скъпа държава и пътя да ми се случи годеж, никога не съм си го пресмятала това нещо, но пък ми се случи и в момента още не мога да го повярвам, какво ще кажа, но аз съм сгодена и е много готино чувството, но си беше много голямо преживяване Исландия, което винаги ще стане в
съзнанието ми и ще си го запазя като спомен и се радвам, че и ви може да се насладите до една степен на това, което се случи. Надявам се да ви е харесало Исландия. Исландия е държава, която може да се види и лятото, и зимата, и ще са две различни държави. И ние видяхме зимата. Тези неща, които се виждат сега, не може да се видят през лятото, но със сигурност си го оставяме като за следващ път, защото видяхме много места, които лятото също си много си заслужава да се отиде и да се посети, но си иска доста подготовка от към най-вече финанси. Слушай, бе. Няма работа. Какво е това? Я, да видя! Чакай, дай да го видя! Браво, бе! Браво, бе! Айде се тръгва. Какво е това? Наистина! Честно! Благодаря Христо, прости! Маме, много се радвам! Маме, много се радвам! Знам, аз имам новина да ви кажа. Давай. Как якото! О, хора, питеква ми сълзите, да ви пачваме да ви го. Знаех си. Мале, продължи ти? Да. От Исландия, нали? Мале, много яко. Мале, много се радвам за тебе, човек. Много. Честито. Няма да кажа нещо. Ще му росам. Браво. Браво. И какво? Това как съм? Как? Браво. Не мога повярвам. Честит. Казвай, левото да е слезна, не видях. Ох, тя как се развълнува! Абе! Ами, само ти не знаеш. Я? Леле, много е хубав. Браво! Ама честито, много се радвам. Ще ходиме на сватба.